Антимикробната резистентност е предизвикателство към човечеството, засягащо пряко здравето на човека и животните. Антимикробните средства дадоха начало на нова ера в здравеопазването. Причините за появата на микробна устойчивост са многобройни, породени от обективни и субективни обстоятелства. Лишаването на човечеството от това безспорно цивилизационно постижение би имало огромни отрицателни последствия за общественото здраве. Световната здравна организация, Организацията по прехрана и земеделие, Световната организация по здравеопазване на животните, Европейският парламент и Европейската комисия отчитат, че антимикробната резистентност се превръща във все по-голям световен здравен проблем при хората и животните, който ограничава или свежда до минимум възможностите за ефикасно лечение. В резултат на извършени проучвания в глобален мащаб се констатира, че изграждането на антимикробната резистентност е причина за понижаване качеството на живот и поражда значителни икономически последици, изразяващи се в повишаване на разходите за здравеопазване и загуби по отношение на производителността. Борбата с антимикробната резистентност изисква комплексен подход, който да обедини всички заинтересовани страни с цел постигане на ефективно намаляване и ограничаване на появата и разпространението на резистентност, чрез трайно и устойчиво намаляване на общия обема на използваните антимикробни средства в животновъдството и запазване ефективността на антибиотиците за лечение на инфекции при хората.